Тази събота и неделя продължава на една криминална тема, позната на всички. След задържането на Рангел Бизюрев, Цалапица излиза на протест отново днес. Исканията на хората са за доживотен затвор за всички участници в убийството на Димитър Малинов. Протестът идва след заседанието на окръжен съд в Пловдив, в което за първи път обвиненият за убийството на Митко, Рангел Бизюрев, даде показания. Открили разследването противоречия, разказва Тина Ивайлова. Признахте ли вината си? Дадохте ли обяснение? Считам, че инцидентът е съжаление. Рангел Бизюрев ни отрича, че нанася удари, 4 на брой, но отрича тези удари да са били насочени в областта на главата. Аз присъствах на разпознаването на Митко в моргата, удрене в главата и не виднъж. Имаше изкъртени зъби и смятам, че това няма как един човек да го направи. Психолози, криминолози, нека да влезнат и да разпитат качествено Рангел Бизюрев. Нека да се направи нов следствен експеримент. В поредица от разследвания потърсихме отговори защо беше убит Митко от Цалапица. Търсят ги вече 8 месеца и неговите близки и приятели. Показахме ви хронологията на събитията от 20 юли 2023 година. Нека си припомним. Детенцата ми. Борислав погледна ме в очите и ми каза: Митко искаше 100 лева от мен да ходи на почивка с баща му. И му казах: това за мен не е истина. Той ме погледна много сериозно и наведе главата надолу с замисли. Най-голямата отговорност, която трябва да поема, това са служителите на районно управление на полицията Стамболийски. В същото време казват хората, че вашият син Петър е имал тесни връзки с контакти с началника на районното управление, който дисциплинарно е уволнен. Това са пълни глупости, това са пълни глупости. Изобщо не е имал никакви връзки с Кириблиев. Абсолютно. На 20 юли, малко преди 23 часа, Митко излиза от вкъщи и никога не се връща. Минути преди това той си е писал едновременно с двама души. С непълнолетно момиче, с което има тайна връзка, и с Борислав Динков. Тези, които знаят, че Митко ще си ходи на другия ден, това са Яница и Борислав. В 22.51 часа чатовете с Борислав и момичето спират. И Митко излиза от вкъщи. Извикане, излезнал е, преоблякал се. Защо Митко променя решението си и излиза от вкъщи? Защо се преоблича? Тези въпроси все още не са изяснени от разследващите. Хронологично, какво се е случило? Митко излиза в 22.55 от вкъщи. Звука на резето се чува. Се чува разговор по телефона, като казва, нали, ето е сега излизам, идвам. В 23 часа Борислав бил дошъл пред нас, бил звънял на Митко, бил писал на Митко. След обяд на 23-ти качва, че е съпричастен с нас, при положение, че знае, че е заровил Митко. Искрено съжалявам за момчето, но не е първото момче, което е убито. Много други деца има убити. Такава сензация видяхте ли някъде? Първоначално Борислав признава, че е ударил Митко един шамар. После се отрича от тези показания и твърди, че въобще не го е удрял. Твърди също, че единствено Рангел го е бил и убил. Тук, на това място, Борислав Динков води полицаите по време на следствения експеримент и обяснява, че тук е убит Митко. По време на следствения експеримент посочва тази къща за местопрестъпление. Тя е единствената осветена по това време и се намира в близост до дома на Митко. Не мога да станало тук. Ако станало тук, кучето като минават хората, то последно е виж. Последно е. Няма как да стане до това.
От 10:30 до 12:30 съм бил вътре. Единствената осветена къща, той не е бил бой с мълчание и удари, с викове, как никой нищо не е чул. Това са пълни глупости. Аз спя ето на това легло, прозорица ми е отворен същата вечер. От мястото, което сочат те, е 50 метра разстоянието. По улицата, който минава и говори, се чува в дома ми. Показахме ви неведнъж записи от охранителни камери, които изчистихме с помощта на експерти. Това, което виждате, се случва на около 70-80 метра от мястото, което посочва Борислав в следствения експеримент. Няма промяна в точността на часа на камерите. Мястото, което виждате, е зад пощата, където е засечена да излиза колата на Борислав на загасени фарове. Вариантите са два. Или тук е заснет друг бой в същия час, или някой наблюдателен също е видял на къде сочат камерите на читалището. Според медицинската експертиза, Митко има счупени няколко ребра и счупени носни кости. Фаталният удар, довел до неговата смърт, е именно счупването на носа му и аспирирана кръв. 30 минути след побоя той е бил жив. Той е агонизирал и е умрял. Показахме ви действията на това момче и това момиче. Момчето се казва Атанас Гунчев. Момичето е непълнолетно, затова крием неговата самоличност. Тяхната роля. Двамата са близки приятели на Борислав и Валентин. В 23 часа от записите на камерите се вижда, че Атанас и момичето тръгват от пейка при Параклиса, на която са се събрали доста хора, и отиват на кръговото на площадка. Атанас говори по телефона, момичето го придружава. Поглеждат към площадката зад пощата и веднага се връщат на пейката, като Атанас не спира да говори по телефона. 2 минути след като те се връщат на пейката, на площадката се появява колата на Борислав и осветява фигури на хора. От кадрите след това се вижда и човек, който лежи до стълба. 3 минути по-късно колата излиза на загасени фарове от мястото към главния път. В 23.19 ясно се вижда от камерите как момичето става да говори по телефона. Привиква Атанас настрани, той отива и взима телефона си от пейка и тича към мястото. Оказва се, че Атанас Гунчев е ключов свидетел. В показанията си Борислав обаче никъде не споменава ролята на Атанас, който признава пред разследващите, че са го извикали да бъде отцепка и е видял качването на тялото на Митко в колата на Борислав. Атанас е трябвало да следи за хора, докато те изнасят тялото към сметището, защото това се случва по маршрут край къщата на Митко. Атанас се връща на пейката в 23.27 часа, т.е. 7 минути след като е тичал до мястото. Това, което е най-добре да се случи, е Рангел да ги обясни и да каже истината. Рангеле, ако ни гледаш, прояви достоинство и чест. Аз нямам никакъв проблем с никой. Изобщо не знам за какво става въпрос. Този разговор ни беше предоставен от приятел на Рангел, който го записал след заминаването му в Германия. Аз само искам да му кажа да се прибере. Ако може да се прибере, да се приведе, да каже истината каква е. И Рангел се прибра. Той беше екстрадиран в страната ни на 20 март, след като бе заловен в Дания, преди 4 месеца. Признахте ли вината си? Дадохте ли обяснение? Признали и какво Рангел Безюрев? След 5 часов разпит пред прокуратурата, той даде показания и пред окръжния съд в Пловдив. Според неговите показания, до смъртта на Димитър се е стигнало след скарване и избиване между двамата, като Рангел ударил Митко 4 пъти по тялото. Отрича да го е удрял по главата. Твърди, че са били само двамата с Борислав Динков, но Борислав не го е удрял. Според служебния защитник на Безюрев Димитър Колев, случилото се е инцидент. Вие чухте, Рангел Безюрев ни отрича, че нанасил удари, 4 на брой, но отрича тези удари да са били насочени в областта на главата, което е и противоречието с казаното от свидетеля Динков. Той ни отрича, че е извършил нещо. Но има разлика от това да имаш намерение да отидеш и да умъртвиш някой умишлено и да отидеш да разговаряш с него, да възникне някакъв спор и да му причиниш смърт по непредпазливост. Думите на Безюрев и това, което каза, е, че нито един от двамата братя не е участвал
във връзка с нанасяне на удари. Удрения в главата и не веднъж. Имаше изкъртени зъби и смятам, че това няма как един човек да го направи. И двамата се оневиняват. Е кой тогава щупи на Митко носа? Ето какво казва Борислав в един от разпитите си по време на разследването. Рангел започна да рита с колене в областта на корема. Димитър ритна го 3-4 пъти и с двете колена. Димитър не отвърна на ударите. Аз през цялото време стоях в колата. Рангел удари 2-3 пъти Димитър в лицето, като ударите бяха тип ъпъркът. Димитър падна на колене и Рангел го ритна още 2-3 пъти в областта на гърдите. Митко се държеше за корема отстрани. Рангел го хвана в областта на раменете, изправи го и удари няколко пъти странично в едно дърво и в един бетонен стълб. Рангел Бижурев твърди, че е нанесъл 4 удара в областта на ребрата и торса, докато свидетелят Динков твърди, че е имало 2 удара, които са били в областта на главата. Борислав не е нанасил удари. Това са изявленията на Рангел Бижурев. Как така Митко е със чупен нос, нос на преграда и кръвта му се стича в гърлото? Кой изкара Митко от вкъщи? Митко въпросната вечер си пише с Яница Герджикова до последно, 22:50. Въпросната вечер, когато той е по центъра, е с Светослав Марчев. През деня е бил да помага на Борислав Динков. Хората, които може да изкарат Митко от вкъщи, това са Борислав Динков, Яница Герджикова и Светослав Марчев. Пред екипа ни, бабата на Борислав и Валентин Динкови, неволно или не спомена името на Светослав. Чело е да му помогнат. Само на 19 години момчета. Как може да реагират? Светослав и Борислав са били стресирани. По време на заседанието на окръжен съд Пловдив стана ясно, че в нощта на убийството на Димитър Малинов по време на боя е имал таен свидетел. И съм сигурна, че този свидетел таен е Светослав Марчев. Това е момчето, което ги виждаме на записи от камерите, че те се возят в автомобила на Борислав. Светослав Марчев отказа коментар пред екипа ни. В момента, в който Рангел Бижурев беше заловен, Петър Динков започна да пише в групите на Цалапица, че щял да съди, че неговите деца били невинни. Рангел всичко бил направил, дори Петър качи, че е платил където трябва. Аз съм възмутена. Защо се допуска всичко това? Търсихме за коментар семейство Динкови неведнъж. Отказват такъв. Неговите синове нито били били Митко, нито били копали, нито го били заравили. Всичко на Рангел. Кой уби Митко? Продължаваме да следим този случай.